einer packt auf. Ja. Ich dachte, alle okay, zwei. Alle eins nachfällt. Oder du willst es. Aber eigentlich finde ich, muss jeder jetzt nochmal Hula Hoop hier. Ja, oh ja, wir haben jetzt einmal Hula Hoop Session. Това е Italy. Тук ще правим паста. Italy е такъв магазин, където можеш да купуваш много различни продукти от Италия, както можеш да се досетиш. И ето тук ще готвим. И после ето тук ще ядем. Work with this group now. So I need 7 people. Und Natalia, wie geht's? Weiß ich nicht. Das geht gar nicht. Ja, eben. Jetzt ist super. Aha. Jetzt bei dir nochmal. Welche Richtung? Hast du ja genauso gemacht. Das ist schon ganz schön anstrengend zu passen. Also welche waren jetzt meine, die da? Ja. Ich glaube, sie mix them all together. You need to remove all the hair inside. Okay, when you're here, you need just. That's it, you can stop now. 3 декември. Денят след рождения ми ден. Дойде ми. Отивам на работа малко късно, защото трябваше с Оли днес да имаме митърбайтер гешпрех. Обаче тя е болна. Което за мен е супер, защото аз не съм попълнила нещата, които трябваше да попълня. И какво ще да ти кажа? Първо, сега замислям за някакви неща, които станаха вчера. Например, вместо да ям
каквото да било друго за закуска, ядох протеинов бар. Което не е лошо. От здравословна гледна точка, защото иначе сега, примерно, изядох круасан за закуска с шоколад. Не е супер за глюкозата ми. И после, като идвах към автобуса, точно дойдох и автобуса дойде. Така че късмет. Иначе, това, за което исках да ти кажа най-много е, че нямах ибупрофен вкъщи и сега си купих. И дори да не го използвам, самата мисъл, че го имам, вече ми прави живота по-лека. Тук управлявам, т.е. гледам камерата, през камерата на телефона. И правя скрин рекординг на телефона, за да можеш да видиш какво виждам. Добре, да ти покажа малко фотоапарата. Преди малко видя скрин рекординг, когато фотоапарата е свързан с телефона и мога да го контролирам оттам. Ама да видим сега, махаме капачката. Това е 16 до 80 с блендата може да е от 4 до 22 и е от тук се сменя ръчно, като на... Също не знам, така ли се сменяха на аналоговите, мисля, че да. Така, освен това ръчно се сменя ISO-то тук. Може да се заключи, ако искам да не мърда. Да се отключи. Не знам всички копчета още точно какво правят, нали? Това е за... как се казва shutter speed на български? Не знам как се казва shutter speed на български. Това е за exposure compensation. Тук се включва. Так. И директно ти идва мониторчето. Чакай сега секунда. Може да се издържа и така. Снимам ти между другото с камерата на телефона на 2 пъти X, за да може да е, защото иначе на едно е така хваща твърде голяма част, на 2 по-добре според мене. И сега, интересното е тук, че като сменям това, примерно не блендата ми ISO-то, директно ти показва, чакай да си останем тук на 125 ISO. Аз харесвам 125 ISO. Ама ти се сменя директно нали, осветлението и всичко. Чакай да фокусираме малко някъде. Така. Тук блендата малко. Всичко. И така. Това, което идва следващо е вляво е един от инструкторите, при които ходех на танци преди да си прецакам кръка. Апдейт, кръкът ми не боли. Трябва да малко да го подсиля, защото от време на време се надува като ходя. Но иначе е окей. Но записали се и са хореографията, която според мен е за интермедиат, не за beginners. В Инстаграм бяха пуснали, мен много ме изкефи и затова ти я пускам и на теб да я видиш.
5 декември положението е следното. Аз не съм излязла от пижама цял ден. И освен това, Ален е на коледно парти, аз седя, защото леко ми се наду кръка. Не си личи много, ма леко е подут, съвсем леко и беше топъл. И затова седя и ще гледам коледен филм по Netflix. Отиваме към Айхапа. Ние не отиваме в Кисинг, ама минаваме през него. Бяхме в Аугсбург на БГ стендъп, 3 жени на микрофона. Бяха забавни. Много обвързани с БГ културата. Are you excited? Very. Ето да ми видиш шените, някакви обици, които Ален ми купи от коледния пазар на Толвуд коледния фестивал. Толвуд коледния пазар, за Бога. Доста са яки. И аз съм доста яка. И ти си доста яка. Ти казах. Guys, say hi to my sister. Hi, sister. That's a fuck you in English. I know. Нашо, Е, това пием. Драхенфойер. Сека, Алекс. Jednom pasoš, sad sam imao 30, znači 30, pa sam imao slika, stoji i... Си нормално. Ей! Това е коледния пазар до нас. Буквално до нас. Това ми е един от подаръците за рождения ден. Meat shredder. И може би за някакви други неща, но забележи. Превръщаме се в... what's the name of this X-Men? Wolverine. Wolverine? Ето какво получих за рождения ден. Това е да си направиш някакъв тип хендпринт. Тука е кутия с бомбони, в която беше скрит ваучер да си купа от където искам нещо. От Джени и Роби, които не познавах, получих това е нарисувана картичка. От, извинявай, Роберт и Джени. От Яси, която също не познавах, получих този как да се каже, сет за Care. Това е чай. От Ена, от която получихме това, получихме и двамата с Ален, защото беше и за неговия рожден ден. От острова, от който е тя, някакъв алкохол. И зехтин, който е твърде свеж и все още трябва да го оставим да постои примерно месец и след това можем да го използваме, защото сега е много силен вкуса му. И получих от един друг приятел Happy Socks. Ето такива. And did I miss something? И тези, това, което видя, че сме Wolverine.
This is the one, this is the TV show. Yeah, but we're not watching. Не успя да ми се импортне една снимка от боулинга, защото вчера бяхме на боулинг и затова там, за рождения ми ден. И оттам получих толкова много подаръци. Но толкова за седмицата. Понеделник след обяд минаха ми срещите, така че сега успях да ти изрежа видеото.